Един ден сме на село, ще започна да ви покажа първо къщата. Ето тук е от началото, много сладко, навсякъде за качалки, с шкафчета за обувки, естествено. Много сладки перденца, просто вижте ги. Тази хубава маса с столове, всякакви свещички сложени отгоре. Първата стая, естествено трябва да снимам в огледалото на шкафа. Много хубави 2 легла, пак всякакви работи, огледало и още шкафчета отдолу. Естествено трябва да има килима на баба. Това е кухнята, много е сладка. Аз лично бих искала да имам такава кухня. Буквално навсякъде има шкафове. За какво толкова ги ползват? Кафемашина, котлон с печка, някакво буквално, дори не е отворено това все още. Мивка, отново шкафовете, естествено пералня с препарати. Как може без такова? Пъче, вижте колко е сладко това. Самите лампички всичко го правят много кози. Даже има и миниатюрни чашки, хора. Тези са прекрасно сладки. Следващата стая е малко между хол и спалня. Много е сладка. Как просто да не забележа този хубав диван с много сладка масичка. Естествено, първи стол. Втори стол. За какво са столове? И това много хубаво легло с много пухино одялце. Още един шкаф с още едно легло. Прекрасен диван с още шкафчета и естествено килим. Отново. Чудех се дали ви покажа банята, но реших да ви я покажа. Тя също е много сладка. Още на огледало естествено. Мивка. Отново. Шкафчета. Тоалетна естествено. Бойлер. Кой няма бойлер? Душ. И тук има нещо, което абсолютно нямам си на идея какво върши, но много сладко. Прозорец естествено трябва да те гледат. Има сладко кошче, както и изкуствени цветя, все пак кой ще ги гледа. Но като цяло, в цялата къща има много сладки аксесуари като цяло. Просто вижте ги. Всичко прави къщата по-уютна. Дори картини като цяло. Тези всички са в банята. Тази чиника. Това беше малко страшно, ама навсякъде има някакви лампи, картинки. Дори пердетата, хора са сладки. В смисъл, вижте ги. Как може да откажеш такова нещо? То да ги украсиш толкова много огледала. Да, отново, в смисъл, за мен огледалата са много специални. Просто навсякъде има много, много сладки неща. Дори тавана мен лично ми хареса. Вижте колко е сладък дървен. Просто е прекрасен. Чист. Дори вратите са сладки. Просто кой би отказал такива врати. Това беше от мен!